Здравейте! Един автомобил, който няма нищо сложно в него. Едно Рено Меган Сценик. И хората са от Видин, отишли са в Луковит да гледат друг такъв пустиняк да си купат. Не им е харесал и понеже са чули, че имаме добри препоръки, са решили да дойдат при нас да направим автомобила. Автомобила е, тук да покажем, монтиран KME Nevo Sun. Малко стар модел компютър, но работи добре. Във Видин са препоръчали Albion. Перфектни инжектори Albion. Току-що обясних на собственика, че тези инжектори струват 35 лева и толкова и карат. И сега, тук собствениците викат, моля ти са, дай, вика, няма кой. И понеже всичките вие знаете и плювате, сега ще направим тази кола и във втората част ще пуснем собствениците, те да кажат ние можем ли или не можем. И вече колата, след нашата намеса, върви различно според собственика. Това момче е собственика. Той ще обясни. Колата върви различно. Той само ще каже има ли разлика. Има огромна разлика във вървежа и като цяло колата е друг човек вече. Значи, няма нищо общо с преди. Уредбата KME е невероятна уредба. Компютъра KME. Само че монтажниците, които монтират такива уредби, от време на време трябва да ходят на обучение, за да се научат как се настройват тези уредби. Не, че ние сме най-великите, но не е срамно да отидеш и да се научиш и да не се съсипват, както много пишат, автомобилите на хората, защото това е един стар автомобил, който не би трябвало да има проблем нито един от газаджиите да направи една уредба, да я монтира, да я настрои. Времената газовите, преди да се намесиме, беха над 6,5 милисекунди на ниски обороти, което за тези 3 омови дюзи е прекалено много. В момента с тези 3 омови дюзи колата работи на около 4 милисекунди газови времена. И затова върви и по-добре, защото от необходимите 2,6 мм автомобила беше разпробит инжекторите 2 мм. Няма нищо страшно до колеги. Всеки има на рафта такива инжектори отдолу, щуцерите. Ако нещо е станала грешка, ще ги смените. Но не дайте да скопявате автомобилите на хората. И други клиенти на други сервизи имат нужда от някакъв ремонт, звънете ни спокойно на телефона или следвайте линка от профила ни в TikTok, както е това момче, е намерило от TikTok. Благодаря ви, приятен ден!